me govori. Bruno, kaza šte bali. Zašto li go kaza? Iz tezi dumi me srazi. No, aš sam tuk i te pazja. Slapa buja, polen vrat. Beše čuden ten, no njama kak. Ne govorim za Bruno. Че ме харесва? Харесвате, Рапунцел. Смешна мисъл. Но, мамо, аз... Не! Хенри, ела незабавното. Защо ми пееш? Защо аз пея? Забиде ми и ела до тук. Нима ми усети дъха. Какво? Не, слушай! Някой омагьосъл е с музика града. Сериозно? Сериозно? Дали засяга също и другия? Идвай тук да видим това. Нещо става тук. Но Хенри, чуй ни сега, как само пеем неща.